Сега, да, конкретно за, за стадион Черноморец. Господин Томов, чакайте. Господин Томов, който аз много уважавам. Всичките възрастни членове, стария спортни деятели на Бургас, преди 4 дена ми помолят да инициираме една среща. Аз да бъда домакин, в тяхното присъствие да присъстват представителите на всички големи политически сили в общинския съвет. На тази среща да присъства областния управител, да присъства председателя на общинския съвет господин Луков и шефа на правна дирекция на община Бургас. С цел да намерим начин да вземем решение с общи действия, с съгласие, за излизане от тази тежка криза, в която е в момента БСК Черноморец и всичките последствия, които, на които ви сте свидетели. Добронамерено, в добър тон, с прагматични решения по тук нататък, какво правим. От него име благодаря на всички, че всички се отзоваха ни са на тази среща. Срещата тече изключително конструктивно и аз лично съм доволен, той също ще се изкаже, защото той е инициатор. И бяха взети няколко много важни решения, около които ние всички се обединихме и за тези решения, за изпълнението на тези решения започна да работим буквално още от утре. Те ще бъдат официализирани на самата сесия на Общинския съвет, стои мостно кой е ангажимента да подготви текста, а по текста на тези предложения, които господин Мосно ще подготви, все пак той е компетентен юрист, ще се подпишат всички общински съветници. Аз гарантирам с групата на ГЕРБ, че групата на ГЕРБ все пак не са най-голямата, от 28 ще подкрепят, БСП ще подкрепи, останалите групи големи ще подкрепи, така че има пълно единодушие относно бъдещето и отношението на общината и общинския съвет към БСПК Черноморец. Нека му дам дошло, той е инициатор и дължа това уважение, господин Томов. Тази среща, която направихме днес, е плод на срещи, които проведахме с всички политически сили в нашия общински местни общински съвет. Стигнахме до това заключение. Идеята не е само моя като председател на сдружението, тя е идея на целия управителен съвет. Аз лично мисля, че среща мина чудесно и именно в тон на това, което бяхме решили. Да се стиснат ръката всички политически сили в името на едно, на Черноморец Бургас. 95 годишният Черноморец Бургас. Да не се връщаме назад, което било, било, трябва да гледаме напред. И мисля, че в този дух протече срещата. Дано да успеем. Това е срещата. Присъствие господин Митрев, все пак той е наш народен представител. Между другото, той беше много полезен с правния съвет, защото той беше един от юристи, които водиха последните дела и компетентен в случая, затова неговото присъствие беше на място. Господин Мосов направи предложение. Нека господин Мосов. Ще ви кажа. Отиваме към разработване на идеята общината да придобие всички акции в акционерното дружество. По този момент общината ще придобие и цяло собствеността и върху чрез акционерното дружество в стадиона. Ще се установи контакт с всички възможни средства, ще се проведат преговори. Задачата на комисията е да проведе тези преговори и да постигне приемливи за общината и за бюджета условия. По-нататък плана, който беше отведен в основния рамка днеска, включва, ако общината придобие всички акции на дружеството, временно финансиране като акционер на дейността на отбора и обмислени по-нататък вече дали акциите да им бъдат имитирани с бургази за придобиване или с някои по-големи търговски дружества за споделяне отговорността за отбора. Обсъдихме и варианта, защото и сега трябват средства за отбора, чрез неправителствената организация, бъдеще за Черноморец, с гаранциите на кмета и на кметството, да се събират съществувателства, които да бъдат разходени чрез тях за нуждите на отбора. Мислим, че по този начин ще бъде стабилизиран и ще остане в професионалния футбол. Това трябва да се необходими изпълнат технически резултати, разбира се. На 24-ти гласуваме комисията, която екстрено трябва да работи. На всяка сесия ще има отчет на комисията. Той всичко ще бъде публично. Даже господин Митрев каза, че такава комисия на Народно събрание направила във връзка с казва КТБ и тя е работила и са взети правилните решения. Всичко ще бъде прозрачно и предполагателно. Общината има свои финансови резерви. Аз в момента не искам да изпреварвам събитията. Аз също като кмет приех това становище за съставянето на тази комисия и не искам да изпреварвам събитията. Ако комисията реши, че община Бургас трябва да осигури хикс пари, 200, 300, 500, 600 хиляди лева за тези тежки задължения, които сега подлежат в следващите месеци, евентуално бъдат предявени
към ПСФК Черноморец, в рамките на бюджет 2015 година, аз ще направя всичко възможно да осигурим тези пари. Но пак казвам, това няма да бъдат целеви трансфери към ПСФК Черноморец. Комисията, която буквално сега започва да работи, дадаха това предложение да бъдат трансфери към не